Здравейте, колега Тончева. Завърши протестът на майките с деца с увреждания. Днес бяха по-малко хора поради изключително студеното време, а също така и защото може би някои от тях се отказват. Също така имаше и малък медиен интерес, но направи впечатление един интересен феномен за това, че протестиращите се активизират точно в момента, в които започват новинарските емисии на нова телевизия BTV около 7 часа. И след това се активизират и около 8 часа, когато е емисията новини на Българската национална телевизия. Тоест, тук има едно съмнение, че просто протестиращите искат да се показват по телевизията и да демонстрират, че протеста продължава. Може да се каже също така, че днес бяха блокирани и възови кръстовища в София. Така, например, Мария Луиза и Тодор Александров беше блокиран. Това е нищо повече. Постоянно присъстващите протестъри бяха. С нищо не може да се запомни този протест, който току-що измина.